Здравейте, патрулите на YouTube, аз съм NoobBG. С мен е малкото ми сестра и днес заедно ще играем Minecraft Pocket Edition. Кажи здрасти. Лололо, когато се саднат. Включи се на интернета в стаята. Един момент да оправим интернет проблемите. Чакай да видя. Нека тя види, да. Сега ще започнем ново оцеляване. Отиде на Friends. Бе, тук съм бе. Заради нея ще играем на Peaceful, защото тя не може да играе с чудовища все още. И заради това ще го кръстим сервер 1. Този клип няма да е много дълъг. И на теб след малко ще трябва да излезе, само аз да влязам. Смесите го в хора. Защо първо ти влизаш, тогава на мен ми излиза? Защото сервера е мой. Все още Кончетата там са не. Нов сервер. Айде сега влез. Влизам. И спална ни на най-хубавото място. О, леко лак. Защо съм с 9 FPS? Не знам. Сега ще видите какъв скин има тя. Понеже аз си анулирах без да искам данните. И изгубих всичко. Ето как изглежда тя. Много ми лагва. Явно е заради самия мобизен. Бате, чакай. Ще ми извинявате за лага, но няма какво да направя. Все още е новобранка. Какво да се прави? Скоро ще снимам с мои приятели. И сега трябва да веднага да се направим, да наберем дърво. Ти къде си? Къде отиваш? Не на там. Гледам те с периферното. Аз кое дърво да чупя? Пази се оттам. Избери си. Ето е. Пази се! Това е... Опа. Значи... Свърка. Научила се да ми отговаря, да ме би. Колко е гадна. Аз с ръка чупя. Все още ще чупиме с това. Така, правим си само дърво. Малко пръчки. Да знаеш, имаме крафтинг тейбъл. Където? При мен е къде? И това това. Ако искаш да справиш нещо, прави си го сега, че ще ходим да избираме къща. Всъщност трябва да мерим овце. Иначе, защото без вълна не може да се направим такова леглак. Не чупи ли го? Ма то ти дори не чупиш дървото, бе! Ти чупиш листата. Идвай. Тук трябва да има овце. Между другото, като започнах, видях... Видя за теб. Ехо. Къде си бе? Между другото, Съча! няма полза от тях. Като започнахме клипа, между другото, мисля, че някъде бях видял овца. И аз. Ето овца. Оу, какъв лак. Оле, как ми лагва. Колко вълна? Една вълна. По принцип даха по две, като ги убиеш, ма. Както и да е. Така, салто джамп съм. Зад мен си. По принцип, винаги ще я наглеждам, защото доста отива наляво надясно, постоянно ме губи. Патка! Да, убия. Къде скочим? За теб! Овца! Две! Да ходим да я килим! Стой тук! Не бе, овцо! Нема! Стой тук, ма! Нема! Няма ми тук! Умри! Майко! Yes! Къде ти е другата овца? Аз съм тук. Имаше една втора овца.
Аз де да скоча, бе? Патка? Добър ден. Ти от кога я спомена? Къде отиде другата овца? Имаш две вълни. Да, аз две на нас ни трябва 6. За да мога на тебе и на мен да направим легла. Ако само с една вълна, кой ще стане? Стане ги ми 4! 3 овце! Ела тук. Ела тук. Ох, много е трудно на Pocket Edition. Затова ви казах, че ще почнем да играем и компютърни игри. Ще ви подпухам вашата мама. Къде си, бе? Опа, седни знам. Къде е другата овца? Аз съм на някакво дърво. Аз пак изгубих овцете. И чпия. Нещо се правя. Аре, значи хора трябва само още една вълна. Краси, изчакай сега ще дойде при теб. И колко са вълните? Какво да си вълни? За сега 5. Но пък за сега ще направя само едно легло. Не! Намерих някакво... Направих тъпи купи. Манчето е овца, черна. О, е. Ей, тук при мен е бързо ела. Да, бе, виждам те. Съм да ми скочи. Ще изкоча. Нихната. Не, мене, бе. Абе, стой тук, бе. Овцо. Тя бяга. Бабай. О, какъв беше това бруталният звук. Нещо. Бате. О, Аз да търся и не знам. Къде ще се... имам зверски лак. Ама просто не знам. Такъв лак, бе. Така му се вика, когато играта ти забила. Оф те. Аре, бе, не мога да щупя моето. Защото ми оставят само 4. Какво правиш, бе? Дари съм. Колко правиш там, бе? Yes, имаме 2 легла. Оцеляването ще е малко скучно, понеже тя не може да играе с чудовища. Какво чу? И така, ходим... О, дровца. Ето те. Аз викам да ходим на там хора. Къде си? Не тук съм. Виждаш ли ме? Не стъпвай там. Идвай. Чакай да се превключи на ръка. Ма то не е задължено да е с ръка. Защо постоянно слагаш, бе? Аз го взех. Идвай сега. Нищо. Аз нищо сега нещо. Оцеляването да повторя ще е доста скучно, понеже тя не може да играе с чудовища. Защо повтаряш? За да има какво да говоря. Сега отиваме да си направим къща в дука. Намерих Как всички лава. А? Не, тумача е била. Ти къде си, бе? При някаква гъба. О, майко, това къде се изгуби? Значи ти не можеш да ме следваш. Върна се Мале. където съм и там е Оле. гъбата. И аз съм пред гъбата. Олеле, просто... О, намерих пещера. Когато намерим въглища, ще О, отидем... гъба! Не може да живеем в гъбата. Само ни трябват стълби. Как се правиха стълби сега? Не знам. О, то само с пръчки ставало. Как ще живеем в гъбата? Те така, сега ще видиш. Какви пръчки ще вземаш? Махни се, бе. Така, почвай да копаш дърво. Намерих. На дървенце. То навсякъде са дърветата, само да ти кажа. Аз се чупям. Аз се надявам да се чувам добре, понеже таблета ми е малко далеч от устата, да имайки микрофона. Свободното дърво. Не се променя. Какво е такова? Така. О, Аз сега съм събрал 5. Че колко? браво. Аз 20. Че си спирка. Аз съм с брадва. Ну да.
Е. Твърд съм, ау! Опа! Между другото ми изкара Евангелието. Не слага ли бе? Защото съм много добра по Каква простия направих? Как ще ми е много другата? Какво? Какви думи използваш? Как ще живеем в другата пътичина? Много лесно. Уху! Разкарай се, бе. Скъпнах съм. Тя си използва врачански акцент. Смъкнах се и всяко такива прости. Еми да, тук ще живеем. Са, те в гъбата просто. Малко тясно. Ама той като го щупим... Бати, качи ме. Оле, ти прямо как се качи. И я идва. Чакай. Бате! Да? Какво направи? Аз не мога да се кача. Бързо трябва да спим. Абе, още не можем, бе. Ами, Аз чем в гъбата му. скоро мисля да спирам, защото вече става 11 минути и 30 секунди клипа. Еми, да, слизай горе. Не мога. Можеш. Качи ме. Можеш. Качи ме. Бързо. Можеш. Ще умра. Хора, изнете, ако малко съм авка, но... Бебе. Не бутай. Къде не води? Качих съм. Изпънкам. Та така. Ти лягай също. Иха, не знаех. Аз не мога. Ти майче. Аз защо спя във въздуха? Я стани, бе. Защо? За да щупим едно блокче над нас. И така. Вече легна. Ей! Забравих, че трябва да има над 2 блокчета над главата ви, докато спите. Ако не искате да се събудите някъде в... Махни се. От качалка до мен. Махни се. Ти се махни. Аз не мога да изляза от теб. Така, Сега ще изляза. само да оправим тук покрива. Може да се разкараш. Воу, много е гъцка. Само да доправя къщата и ще спра епизода. Ще бъде доста хубава къща. Гъби и дърво. Колко ти съм? Няма ли да се спреш това излизане? Не искам да изляза. Колко ти съм? Да ти кажам. Трябва да доправим къщата. Тогава ще питам мама. Оф, майко. Ох, бого. Оу. Еми, аз мисля, хора, това да е за епизода. Сестра ми като най-голямата безотговорница се тръгна. Ще бъде доста скучно. Но както и да е. Раздвижи се. Както и да е, това беше първи епизод. 13 минути, по-скоро 14. Надявам се да ви харесва, ако е така. Харесайте го, коментирайте и се абонирайте за моя канал на ОБГ. И до скоро!